Добрейшите вечери, скъпи приятели! Приветствам ви! На вашите YouTube приемници днес ще се случи събитие, след което може да не се разпознаете в огледалото. Бъдете внимателни. Вие може и да се справите, но може би съпруга ви или съпругата ви също няма да ви познае. И за това може да възникне някакъв семейен конфликт. Защо ще се случи това? Защото от днес започва вашето подмладяване. Подмладяване на лицето ви, скъпи приятели. И така, приятели, кой ще се досети защо лицето ни започва да изглежда по-старо? Не бръчките го състаряват, а именно подпухналостта, отокът, увеличава размера на нашето лице. Тоест, ако обърнете внимание, погледнете, за да не се разстройвате. Не на своята снимка, а на снимката на вашия съпруг или съпруга, и забележете как се е променило лицето му с възрастта. Ето, на различни възрасти. Ще видите, че лицето става по-широко, по-голямо. Ето тук се появява втори брадичка. Тук също от някъде се е появило нещо. Дори носът се увеличава по обем. А очите, напротив, намаляват. Тук отгоре също увисва нещо. Всичко това е нещо, което не може да изчезне от главата. Всичко това е оток. Всичко това е следствие от нарушен венозен и лимфен отток, скъпи приятели. Всички вече знаем как да възстановим шията, как да възстановим гръдно-ключично-сисовидните мускули, за да изглежда лицето ни младо. Но самото лице все още не сме засягали. Нито веднъж не сме докосвали лицето си с ръце. И ето, сега дойде времето, скъпи приятели. Сега най-накрая ще се докоснем до лицето си. И така, какво ще ни вълнува? Ето тук, тази назлобялна гънка. Тя ни дразни, трябва да я премахнем. Клепачите са увиснали. Това не харесва на никого. Ако на някого му харесва. Но ако не му харесва, на всички ни им харесва. Ето тук, тази гънка между веждите. Кой я обича? А тук какво имаме? Това също е на челото, а и двойната брадичка също. Как да премахнем всичко това? Внимателно слушайте, записвайте си бележки, после използвайте и няма да се познаете в огледалото. Ще станете момчета и момичета весели и млади. Сега ще покажа как. Гледайте внимателно, пробвайте веднага. С едната ръка държите телефона, с другата ръка работите по лицето си. Скъпи приятели, подмладяваме се. Бъдете внимателни, приятели, не прекалявайте, че ще ви кажат какво е това момче, което дойде, какви са тези момичета тук. Така че гледайте с какво искате да започнете. Нека за начало да премахнем тази назлобялна гънка, защото тя ни състарява. Тя се образува от отоци, от нарушен отток, точно в тази област. И така, ето тук имаме скулова кост. Ето тук се намира тя. Ето имаме тази назлобялна гънка, която ето тук е. Но това не е само за красота. Показвам го, т.е. за тези, на които им е важна красотата. Не забравяйте, че това е много полезно и за здравето. Защото този оток на лицето показва, че е нарушен венозния и лимфният отток от вашата глава, от вашия мозък. Всичко това влияе отрицателно, включително и на него, защото кръвоснабдяването на мозъка, кръвоснабдяването на главата, докато е добро, и ние с вас сме с ума си. Щом нещо се наруши, всичко вече е започнало отново. Приятели, сега ще направим едно упражнение, което ще ни помогне да възстановим кръвообращението на главния мозък. Ето тези упражнения, те ни помагат да възстановим паметта си и главният мозък. А ето и кредитната карта Тинькофф Platinum, която ни помага и спасява във всяка ситуация, свързана с финансите, приятели. Кредитните карти представляват удобен финансов инструмент, често с по-изгодни условия и бонуси, отколкото дебитните карти. С картата Тинькофф Platinum имате достъпен висок кредитен лимит до 1 милион рубли,
което ви позволява да правите почти всякакви покупки. Можете да превеждате пари към карти на други банки в размер до 100 000 рубли без никакви допълнителни такси. Освен това, можете да превеждате средства към собствената си дебитна карта и да теглите пари в брой при необходимост. За всяка покупка получавате бонуси, които можете да използвате по курса. Един бонус е равен на 1 рубла. Това означава, че спестявате с всяко харчене, защото можете да разполагате с кешбека по свое усмотрение. Ако имате други кредити, Tinkoff Platinum ви дава до 120 дни, за да ги погасите без допълнителни лихви. Можете да използвате разсрочка с 0% лихва за плащане на покупки през цялата година, започвайки от сума от 1000 рубли. Това помага да направите покупките по-достъпни и да улесните управлението на финансите, приятели. Приятели, кликнете на линка в описанието и си издайте карта Tinkoff Platinum с кредитен лимит до 1 милион рубли. Напред, приятели! Кликнете на линк. И така, приятели. Гледайте. Тоест, нашата задача с вас е първо да намерим долния ръб на тази скулова кост, скуловата дъга. Ето, можете да го напипате при себе си точно тук на лицето. С каквито и да е пръсти, не само с палците. Така го докоснете, усетете го. И сега, вашата задача е да минете по този ръб на скуловата дъга, започвайки точно от тук, от страни на носа. За начало движението правите леко напред-назад, не просто натискате. Тоест, натискате и движите пръстите по коста. Тук можете да откриете различни уплътнения. Може да намерите болезнени участъци. И вашата задача за начало е да обработите всички тези места. Намерете уплътнение или болезнен участък. Натиснете го. Приложете натиск. Направете малко движение, т.е. движете напред-назад. И всички тези болезнени участъци запознайте се с лицето си. Не само в огледалото, но и го опипайте. Така обработвате целият този участък. Сега на следващия етап вече правите движение от носа насам по долния ръб на скулата си. Тоест от носа насам, направлението е такова. Движението е към ухото, за сега ще го направим към слуховия проход. Към ухото, общо взето. Правете го. Може така да направите с пръстите. Насам. И към ухото го правите. Както ви харесва повече. Може и така. Тоест, натискате, тук има още един важен момент. Ръцете ви трябва леко да се плъзгат. Може да намажете с крем или ако кожата ви е мазна и без това ще се плъзга. Но ако не, ако е суха, може малко водичка, кладенчова, нали? Артезианска или чешмяна, ако сте родени в града. Ето така го правите. Движението е насам. Може с различен крем. Крем имате, нали, който така или иначе не помага. И с него ползвайте, поне за да се плъзгат ръцете. Правите такива движения 10 до 15 пъти. Може и по-отделно, с едната ръка, докато другата е заета. Вие сега гледате, например, ако гледате от телефон, с едната ръка държите телефона, с другата правите така. Тоест, по долния ръб, всичко насам. Защо го правим така? Това е свързано с ливните пътища. Още нещо не казахме. Тук клепачето висва с възрастта. Окото също намалява по размер. Става по-тясно и се превръща в цепчица. Все едно нищо не виждаме. Не гледаме нагоре, защото тук увисва и всичко ни пречи. Тук се намират няколко мускула, които повдигат ъгъла на устната и самата горна устна нагоре. Тоест те започват директно от носа, отиват към устната и много често, понеже този мускул се използва често, когато говорим, всичко това се напряга. И при скъсяване на този мускул, самата устна леко се повдига нагоре, точно тази част. И се оформя именно тази гънка.
Тоест трябва от носа надолу към устната да направим такова движение. Директно по коста натискате върху коста си и правите поглаждащо движение по дължината на този мускул. Движението е насочено натам. Сега, вашата задача е първо да минете с пръст по самата носна кост. Да намерите къде има болезнени точки, къде няма и да стигнете чак до ъгъла на устата. Може да го направите и с такова движение, започвайки от носа, може първо от едната страна, после от другата. Започвайки от носа, вече не правим движението по скуловата кост, а движението е надолу, насочено натам. Това вече не го правим, за да премахнем оттока, а за да премахнем спазъма, да отпуснем този мускул, който ни повдига леко устната нагоре и оформя това неприятно изражение. Недоволно лице. От едната страна, от другата страна, този мускул доста често е в напрегнато, спазмирано състояние. Ето, обработвате го също. Около 10 пъти от едната страна, около 10 пъти от другата страна. След това, още веднъж минете по участъка, който работихме, за да премахнете оттока. Движението е насочено направо към ухото. Следващата стъпка е да направим очите малко по-широки, ето тази част, също и от челото. Трябва да премахнем оттока, защото когато започнат да работят мускулите, този челен мускул се напряга и тук също се образуват такива бръчки, надлъжни бръчки. Всичко това е заради образувалия се отток. Първо ще отпуснем самия мускул, който се намира между веждите. За целта правите движение от носа нагоре. От носа, ето така нагоре. Първо от горния ръб на носа. Движението е нагоре по средата, малко в едната страна, малко в другата страна. Също така от едната страна, от двете страни, по средата, направихте движението. Може. Така, може и така. Тоест тук вашата задача е именно да отпуснете мускула. Положението е различно. Можете да използвате ръце, пръсти, както ви е удобно. И с второто движение започваме да премахваме оттока ето от тук, от челото. Пръстите можете да държите по този начин, също така натискате. И започвате движението отново насам. Зад ухото, ето тук отзад, от ухото насам. Ето тук, направо тук, т.е. тук, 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 тук. Отзад от ухото, ето тук, към мастоидния израстък. Ето, т.е. такова движение можете да правите. Веднъж да го направите. Може да направите няколко движения. Към слепоочието. Към слепоочията и след това вече ето тук назад. Направихте няколко движения и след това назад зад ухото. После хващате там, където е веждата ви, точно под веждата, където е долният ръб на очната кухина и по този начин също правите същото движение. Натам и зад ухото. Направихте няколко движения, може да ги направите последователно към слепоочието и след това ето тук зад ухото. Също и от другата страна. Първо направихте няколко движения към слепоочието и зад ухото и после още веднъж по целия чело, леко отдолу нагоре, към слепоочието и зад ухото. Приятели, брадичката, ще завършим с брадичката заедно с вас. Ето долният ръб на челюстта. Също така натиснахме, направихме движение ето насам. Да. Правите движение точно по долният ръб на челюстта. Ето тук, ето така.
Тоест, помагате на лимфата, която не се оттича добре, която ви е застойна там. Тя се намира там при вас от няколко години. Ето вие най-накрая и помагате да си тръгне от тук. Положителен ефект има и за тези, които не се стремят към красота чрез всички тези процедури. Носът ще диша по-добре, защото много често, когато се появи оток на лицето, той едновременно се появява и в областта на носоглътката. И когато правите всичко това, при вас едновременно се подобрява и оттичането от носната лигавица по този начин. Сега заедно научихме как да премахнем отока от лицето си. Но има още един компонент, който влияе на младостта и свежестта на външния ни вид. Това е състоянието на собствените ни мускули. Ето как тренираме седалищните мускули, бицепсите, трицепсите. По същия начин и лицевите мускули. Те също се нуждаят от натоварване. Много често част от тези мускули също са в дисбаланс. Едни мускули са добре развити, други мускули са слабо развити. Ъгълът на устата се спуска надолу. Мускулът, който спуска ъгъла на устата, е силен, а този, който го повдига, е слабо развит. Какво да правим с тях? Как да ги тренираме? Нали е невъзможно, нали? Не е като да дигаш дъмбел, например. Как ще вдигате дъмбел с устна? Няма да стане. Има специални упражнения за тези мускули. Ако има желание, има и възможност. Ще се видим в следващото видео и ще ви покажа всичко това. В коментарите напишете дали искате или не искате. Ако не искате, никой не ви кара на сила. Няма да го снимам за вас. А ако искате, с удоволствие. Приятели, поздравявам ви. Ето, подмладихте се с 20 години след тази процедура. Това трябва да се повтаря всеки ден. Веднъж на ден е достатъчно. Може сутрин, може вечер. Ако искате да изглеждате по-млади сутрин, направете го сутрин. И ето такава процедура ви позволява да се подмладявате независимо от вашата възраст, скъпи приятели. Аудитория, виждам, че сте се подмладили. Сбогувам се с вас, момчета и момичета, момченца и момиченца. До нови предавания, младежи!